И здравейте хора, аз съм ProBG и днес ще ви покажа един канал в YouTube. Това му е вторият канал или третия. Сега пише се ето така на английски. Сглавно Зенити Сиракови. И това трябва да вземе. От тебе имаше 2 видеоклипа е качил. Що не пишеш, че има ето 5 видеоклипа. Един абонат, аз съм се абонирал. И абонирайте се. Той качва яки клипове. Да, канала му е от един ден. Да, от един му е. И така исках да направя реклама на този пич. Ще му оставя канала в описанието. И можете да го посетите. И това беше клипът. Кратък е, но не, дай да му изгледаме едни клипове. Той не говори в клиповете. И играе от телевизора в момента и снима ето мобизент отстрани. И аз съм си го направил да ме е на 10 000, само че цъка си различни работи. Си го направил на руски. Само излиза реклама си. Сега ще играя с неговия брат, със сигурност, щом цъка. Тази карта е доста яка. Чакай да се вижда. Да играеш на комп е по-лесно, отколкото да играеш на телефон. Сега да го видя. Норе, за сега е първи. Норе. Не го видят. Ама е първи. Първи е. Гледам се. Ето. И друг негов клип. Негов ли е? Да. Знам защо не включва звук от играта. И аз ще снимам на тази игра, ама да не ми... Защото ще ми гръмне телефона още малко, той така и така забива. И клипа му забива страшно много. На мен да кажем не ми забива толкова. И хора, това ще бъде клипът за днес. Ако е хареса, оставете по един лайк, абонирайте се и бай-бай! До нови срещи!